Ils devaient trop à Assassin's Spooky in Esksum, super long hype, pour neiger. On a dit le tournure. Tournure, tché. Toaster, Fobo. Tardag, on a pravi. Tabo Elixir Challenge. И ще се прехвърля в другия профил и ще се види след малко. Окей, хора, тък му се прехвърлих в новият. Да, в новият. В това. И ето го. Очевидно няма да направим клан честът. Поне третия ден, поне четвъртия да направим. One free join. Доколкото знам, първото е 4000, 8000, 16000, 30000 и 64000 хора. Просто и е драфт челлендж и е супер бърз и просто Мортъра ми става една от любимите карти всъщност. Просто направо цепи тази карта. Този, какво му става? Афака ли е? Толкова ли време избира карти? Да, съм около успел. И една защита и Уизард съм отдал. Но мисля, че картите са ми добри. И стават добре. Нека. Дал ми е, сериозно. Благодаря ти, бро. Благодаря за теб. Панкейкс, окей. Естествено, чуваме песента за ушите. Панкейкс. Добре, дай ПК. Би, видим. Точно така. Ето това искам да виждам. Ще пусна една защита. Той си там. Салам, стой си там. Окей, ху. Добре, хубаво започваме. Много ми харесва това. Просто добре са го замислили. Един рокет ще ти покажа аз. За в час. Всъщност това ни беше пушът всъщност. Ice Wizard. Защото Ice е най-якото нещо в света. Е, Ice Wizard е хубава карта. Кво е? Добре, защо тръгна? Добре, защо тръгна там, а? Гадена бич. Е, както можем да видим, нищо. Супер добре тръгваме и това ще е победа, нали? Айде пусни някой танк, де. И това е победа. Победа. Първо победа от две. Ело от две. Тък ме прави еклан чест. И ще отворим краун чест. Окей, пичове, давайте. Нищо няма да ми се падне. Защо ми даде джемове? Защо? И това ще е реал. И тя е хоградък. Супер. Тък ме събирам да му вдигна ниво. Дадох му. Та тук ме колебае. Добре, доста. О, добре. Нали е дабъл еликсир. 2K еликсир, бата тук. О, леле. 2K сега. Добре, нека видим как ще се справим сега. Имаме екзекутор. Екзекутор плюс това. Refine the play. Ще пусна един фаербол. Няма защо. И как няма да... Как ще мисля, бе? Как бе? Това не е честно. Умри, бе! Спи да ми правиш демидж на тауара. Вау, екзекутура е най-яката карта просто. Ако си замислите, е най-яката карта. Добре, изравних демидж. Горе-долу. Пускаме и най-голямата защита в света. С рейдж. Просто няма какво да ги убие. Тези москитарки. Москитирки. То просто екзекутора убива всичко по пътя си, един вид. Така да се изкажа.
махаме реч спела. И тъй като аз така си мисля. What? Как бе? Fucking noob. Окей, хубаво. Става кофти. Просто защото звека еликсирите на якото нещо света. Не, яко за него да е. Бе, става интересно. Победа. 4K голд. Ето я. Така, може малко да се зачувам. Но няма значение. Ето ги 4000 голд. Очаквах. 4000 голд са си 4000 голд. Прилично. О, спарки ще взема тук. Тук ще взема миния хорд. Тук ще взема стрели. И тук екзекутор. Екзекюшенър. The best. Екзекюшенър, the best of the best. Нека си сложим зарядното. Е, дал ми е мирор. Мирор. Ми е дал, супер. Благодаря ти, бро. Господ. Очаквах рокет всъщност. Сериозно очаквах рокет. Не знам какво, аз ли виждам така или ми изписва левел 7 спарки. Не знам какво виждам аз. Добре, защо ще ми удари? Ще ми дадеш възможно спаркито. Снимам да знаеш. Окей, пускам още едно спарки. С целта да ударя. Пум! Ето това е. Снимам! Добре, дай, ама тихо. Така. Окей, не, екзекутор, бягай! Йес. А, да, те сините фанти са нови. Окей, хора, съжалявам. Съжалявам, че малко говоря тук. Пускаме едно спарки с цел всичко да отиде на вятърът. Yes! Добре, мисля, че взехме 1300 демич. Мисля, че му дадох. Тук ще сложа на този мега миньон. Ще му дам Ice Wizard, просто защото имам огромната защита, която аз искам. И това ми харесва. Да! Окей, хора. И това е втора победа. Втора победа. Yes, това е хубаво. Окей, хора, сега се връщам. Окей, тук съм. Трябваше да се преместя. Направихме още една победа. Както виждате, сигурно. Моля те, не само легендарки. Това беше добре. Окей, имаме сравнително хубави карти. Горе-долу. Дадох му 2-3 карти, които мога да ги унищожа горе-долу. Добре, защо ми давате мортар? Като знаете, че... Че ще пусна мортар ето тук. И един дефенс ето тук. Сайт. Туди файнд плей. Ето пускаме едно нещо ето тук. Не, той много демич ще направи. Сега като се замисля да ми трябва. Ветър на теб ще ти пусна това. Електролизът. Защо не? Защо не? Айде. Не, този бол не бива да докосва. Бе, направихме много доста поражения. Те принцесът има голям рейндж.
Не еду косви, бе. Окей. Добре, балона ти отива. Тук ще остана балона ти надолу, надолу, надолу. Я знам точно. Добре. Тук. Тук този боулер ще се справи ли? Добре, не ми давай, не ми... Не ми давай работа, бе. Не, не бива да удря просто. Не! Не бе, как ще удариш? Слабак тъп. Пускам защита за мортера. Мортера! Вау! Английски is the best. Сваляме кула. Yeah. Той ще ми свали кула с тъпото нещо. С тъпия електровизор. За което бил да го позволявам. Още един. Още един мортер. Свали ми кула, сериозно. Издържах, yes! Бам! Yes, бе! Това е най-якият челендж, който съм играл. Най-якият. Колко дълъг? Ще го направя клипът 15 минути. Айде си взема прайс. Тук. Така, електро. Ужас. Лок. Окей. Имаме за сега хубави карти. Wizard Electric. Вау. Дадох му сравнително лоши карти. Имаме. Той ми е дал Hog Rider и Miner. Добре, брат. Хора, защо ми ги давате? Знаете, че може да умрете. Доста бързо. Той май си иска бити си лексигът. Да пускам една защита. Колко да има? Ей, как няма да... Али... Тук ще има тежко. Тежка загубица. Загубовица. Тебе ти пускам един мускитър. На теб там ти пускам това. Там ти свалям кула. Направи ми доста поражения. Не искам така да става. О, не видях това. Такова. О, гладух. Помпайте. И това е още една победа. Усещам го. Не, просто няма шанс този човек. Ето това е логът, е най-използваната карта според мен. Не, замразявай бързо. Кога бе? Кога се довлече? Добре, чакам за пушът. Е, това е. Е, това ми е играта. Честита победа. Господ. Окей, това ще е за клипът. Надявам се е хресал. Абонирайте се за втори епизод. Искам 10 лайка. Или 5. 10 или 5 лайка за още един епизод. Аз бях Спунки, вие бяхте с мен и до скоро. Чао!